Ами защото ми е хубаво, виж хората как ми ръкопляскат. Я ми ръкопляскате малко. Айде, заминайте се. Чао. Се свира сам, нали? Много ми е хубаво сам. Хареса ли? Хареса, на мен ми хареса. Че ми е хубаво, никой не ми трябва. Да бе, добре ли е така? Какво? Я кажете пак, добре ли е така? Еми добре, ама аз ги изгоних и сега какво ще правя? Нямам приятели. Ще опитам още един път сам. Добре ли е така? Ами не е добре, сега аз не знам дали ще дойдат. Да се опитам ли да ги извикам? Да ги извикам ли? Ами те може да не дойдат, аз ще пробвам. Боби, Здравко, къде сте? Ама, тръгнахте се, на мен нещо не ми се получава така. Ми сам не ми е хубаво, моля ви се, върнете се. Аз ще ви се извина, по-добре е да сме група, мая. По-добре е да сме група! Да ви черпа тахано, тиквано семе, ти не си в някоя... Веган ли си? Много ти благодаря, Здравко. Здравко се върна, Борисът и ще сходиш ли с мене? Ще ти простя този път. Добре, много ви благодаря. Моля, колко ми е хубаво, те ми простиха. Браво! Аплодисменти за тях. Извинявам ви се, аз повече тази глупост няма да я правя. Приятели сме, защото не е хубаво да сме в група. Сам не ми се получава. По принцип група е по-добре. В група е по-добре ли е в група? В група е супер. Виждате ли, малко се заблуди, ама се поправи. Обърках се, аз обаче повече тази грешка няма да направя никога. Приятели, готови ли сте? А вие готови ли сте? Рокопълна детската градина, ти събрали сме се днес. Будиха денят ми се премине. Музиките даже проявяват интерес. Най-добре да сме група. Никой не обича да е сам. Най-добре да сме група. Никой не обича да е сам. Солото се свири на китара, ритъмът се дава с барабан. Самата ми е голяма. Никой не обича да е сам. Ай, всички! Най-добре да сме група. Никой не обича да е сам. Най-добре да сме група. Никой не обича да е сам. Никой не обича да е сам.